Отново органайзерът на Стан е на първа позиция в тин класацията на Хеликон. Има една промяна. Това е романът «Един от нас лъже». На второ място. Да, на второ място. Това са този тип романи, които са на принципа на добрите криминалета. Един от лидерите на мнение обикновено е жертва. Един от лидерите на мнение обикновено е обвинен. И на принципа на играта трябва да познаеш кой ще бъде жертвата и кой е виновния. В наше време ли се развива? В наше време тин роман. В наше време тинейджърски актуален роман. Следващата класация е за нехудожествена литература. Шеф Манчев на първо място. Какви други промени? До шеф Манчев много странно на втора позиция се позиционира генерал Тодор Бояджиев с изповед на шпионина. Това са трета част от неговите мемуари. Знаем за този мъж, че е един от най-опитните разузнавачи в държавата с 30 години стаж той е полковник, разбира се, в разузнаването. Изповед на шпионина, мисля, че трябва да се прочете от... Коя е най-интересната история, която ти направи впечатление, ако си го изчела изцяло, разбира се? В момента не мога да кажа за най-интересна история. По-скоро ми направи впечатление силната социална и политическа позиция на генерал в едно интервю, което той даде много скоро, от едно от пресните му изказвания по повод на казуса Гинка и Чес. Той дори за това вече има мнение и се произнася. Така ли, какво казва? Това е интересно. Че ако контраразузнаването и въобще разузнаването не беше унищожено, нямаше да се стигне до този казус. Е, има си хас, да кажеш друго. Добре, и последно, но не по важност, разбира се, класацията за художествена литература, Люси. Стивън Кинг, заедно със своя син Оуен Кинг, на първо място с романа «Спящите красавици». Отново темата за насилието над жените, само че тук претворена в един художествен сюжет, антиутопичен свят, в който жените трябва да бъдат поддържани в едно състояние на амок, на един постоянен сън. Ако се събудят, те стават агресивни, един вид действат извън, не на себе си и противовес... Тези спящи красавици, нали, няма нищо общо с 8 общо с... И с приказката, и с приказното ежедневие по-скоро имат нещо общо, с което живеем, което е пълно с насилие. Затова Стивън Кинг, освен че е краля на ужас, мисля, че с този свой роман е супер актуален. Това е единствената, доколкото виждам, промяна в класацията, иначе всички други участници от първо поне до пето място, плюс Чандлър на шесто място сме го отбелязвали. Има ли друго, което... Тайна с дъх на парфюм на Фиона Макинтош, която се явява на седма позиция в класацията. Тя е нова, както и Жената в каюта 10 на Рут Уеер. На девето място. На девето място. Тази книга е един от бестселърите на Нью Йорк Таймс. Много интересен трилър. Да. Отново на принципа липсващия убиец и липсващата жертва. Много, много завързан и много интересен трилър е Жената в каюта 10. Романа на Фиона Макинтош, която също нашумя с Кутия с шоколад, друг нейн романтична история от Първата световна война. Обикновено тя разисква богата наследница, свързана с някоя индустрия, парфюмерийна или шоколадена, и около тях завихря много красиви романтични истории. Добре, сега имаме, разбира се, книгата «Добрата година», «Добра година» на Питър Мейл, но преди това, за вашата инициатива на Хеликон, или така иначе показаха колегите, «Добра година», можем да обясним как тази книга е свързана с вашата инициатива? Да, тази книга е филм. При това е един много известен филм. Той е режисиран от Ридли Скот с Ръсел Кроу в главната роля. И тази книга е подарък в момента към една наша прекрасна филмова кампания. Книги, които са популярни филми. Те са около 60 заглавия. Между тях присъстват, като почнете от Шугун, през Ана Каренина, Любов по време на холера, Богат беден, всички бестселери, за които се сещаме, че сме ги чели на книга и гледали. Каква е кампанията? Кампанията е, когато си купиш една от тези филмирани книги, получаваш подарък «Добра година» на Питър Мейл.
друга, не по-малко популярна филм. Всъщност, това е един гурме роман. Това е един гурме да. Книга. Защото да. Се развива, разбира се, в Южна Франция, разбира се, сред, както и видяхте, сред Лузя. Дай сега какво. Първо Питър Мейл. Той почина наскоро на 78 годишна възраст. Британец с достатъчно голям опит в рекламната индустрия. Изведнъж зарязва всичко, включително и собствената си родина. Купуват със съпруга си едно старинно имение в Южна Франция, заселват се там. И съпругата си. И той започва да пише роман след роман. Една година в Прованс също е сред най-нашумелите му. Тя е първата му книга. Френски уроци, Винена афера. До всички тези книги със страхотно чувство за хумор, с едно такова много аристократично и красиво британско злорадство, но в никакъв случай не... Винаги на фона на, да, винаги, на пейзажа винаги, на Южна Франция. Винаги на фона на вина, сирена, слънце и невероятна красота. Винаги на този фон той разказва как се чувства един британец, обикновено като в небрано лозе буквално, противопоставяйки красотата на Южна Франция на този груб студен и дъждовен британски характер. И от този контраст се получава превъзходна литература за ценителите на виното, на сиренето, на пътуването, за заклети туристи, за хора, които също обичат френската история. Доста ги е дозирал нещата и по този повод дори френското правителство го награждава, него британеца, с ордена на, мисля, че беше на кавалер на ордена на Френската империя. Или на почетния, почетния легион да. Или на жартиерата, да, да, и така нататък. Да. Няма значение. Важното е, че правителството го награждава. Иначе сюжетите, какво, такива леки, подходящи за гурме книга? Сюжетите са ситуационни комедии, в които обикновено британеца попада в нелепа ситуация. Те са свързани с описание на пишни трапези и винаги има една голяма любов. Той не описва себе си, това не са книги от първо лице, единствено число. По-скоро неговия герой много прилича, както в Добра година, един финансист, който губи внезапно работата си, и, но пък за сметка на това получава красиво имение в селце, което се казва Сен-Поне. Заселва се там и започва... Това е всъщност май втората гурме книга, която представяме в тази рубрика. Mm-hmm. Предишната беше «Може и без черен хайвер». Може и без хайвер, да. Без хайвер. Да, защото това е една прекрасна тенденция в литературата. Леко започна да очумява, между другото, тази тенденция на гурме книгите и да отстъпва на пътешественическата вълна, за която мисля, че ще говорим следващия път.